Аз ще гласувам за политическа партия Величие и преференция 101 за полковник Николай Марков. Дето поисках бях. Каналът на историята беше задръстен от такива със същите обещания. Толкова надежди, толкова човешки животи. Срещнах цар Симеон и сега искам да видя как ще се срутят безбожници. Фалшив герой. Толкова неспазени обещания. Второ, скъсване с политическата партизанщина и обединяване на българската нация. През толкова спасители минахме. Толкова много лъжи. Какво постигнахме, господин Селишев? Значи, спечелихме първое място в Европа по корупция. Първо място по източване на фондове. Че накрая от тях трябваше да бъдем спасявани. Прати ли български войници? Кого си, за Садам ли си или против Садам? Аз съм за България. Кажите за кой си, за Ротшилд, за Сорос, за кой си? Но моите стъпки стоят по пясъка. Десетилетия след толкова спасяване. Евелин Банев, известен с прякора си Брендо, се предаде тази сутрин в Централния софийски затвор. Още разчитахме престъпниците сами да влязат в затвора доброволно. Те не са ли господин Евелин Банев? Но може би те бяха различни. И промяната идваше. Ние сме дръзки хора. Не само си мечтаем, а мислим да я направим много бързо в България. Защото всичките предпоставки да се случи бързо всичко са на лице. След 35 години чакане те щяха да вдигнат тази страна. Стигнахме до тук, в тази зала, след 35 години ходене в пустинята. Искаме бързо да видим престъпниците в затвора. Затова не е справен молебен, защото ние тръгваме на война. Няма отстъпление. И те бяха смъртни, грешни. Но твърдяха, че залагат животите си в битка. Не търпим преговори. Или трябва да се срещнем с Бога, или да победим. Друг път няма за нас да се върнем назад. Но какво тогава бях? Днес светлата и тъмната им страни щяха да се сблъскат и едната да победи. А съдята щеше да си ти. Но първо да отпием от гадателското кафе и да признаем на Цанов, че и този път стъкленото кълбо не го излага. Това са мои думи преди 2 седмици, когато Марков и Михайлов бяха още влюбени гълъбчета. Спирала на сектантско канцелиране, която знаете ли как завършва винаги? С автофагия или самоизяждане. Когато започвате да се руите и да се обвинявате един друг, че сте предатели. Или най-малко, че не сте достатъчно верни на лидера Слънце. Виждаме го навсякъде в човешката история. От нощта на дългите ножове в Германия, в която нацисти убиват други нацисти. Неизбежно в тази спирала на насочвана омраза ще се обърнете един срещу друг и ще се самоизядете. Половин месец по-късно и... вуала! Евелин Михайлов заяви, че е получил заплаха за живота си от председателя на парламентарната група Николай Марков. Дали ще има и при вас разцепление? Сложен въпрос. Ако не се прехвърлил ръководството на партията при полковника, Кое го прави сложно? ще бъде унищожен. Господин Михайлов играе много време жертва. От полковник Николай Марков. На него всички го убивате по забелязане. Ще се обърнете един срещу друг и ще се самоизядете. Защото в групата ние имаме много тежко зависими депутати, обвързани в различни финансови схеми. Спри да се занимава с политика. С господин Вилен Михайлов. Аз така ще реша финансовите проблеми. И ще се самоизядете. Той е човек с семпъл ум и Той започва да ми прави полицейски разговор. посткомунистически възгледи. Тогава полковника ми заяви, че аз съм щял да бъда убит. Той е мултимилионер и ходи без охрана. Самоизяжда. Ако аз не се съглася да оставя той да ръководи партията. Моя грешка, която допуснах. Кое наричате грешка? Евелин Михайлов. И ще се самоизядете. Само си представете, докато заедно са обикаляли България, са се слухтяли, записвали. А вие сте го записали, сега, така ли? Да. И събирали компромати един за друг. Работата трябва да гледам нещо политическите предавания. И се изкрачи по цел. Толкова пари, които. Изкрачени са. Сега препрека на път. Кой? Препреката пе. Това е ден.
Еха, какво дъно само. Сега разбираме ли защо колкото и натиск да ми се оказва, няма да подкрепя партия. Те искаха да чуят: аз подкрепям партия Величие. Така че после черната карма от нейните издънки да ми се пише на мен. И мен да питат: що ни агитира за тези издънки да гласуваме? Не благодаря. Но може би мога да направя нещо друго. Преди седмица дадох обещание да се абстрахирам от личните си чувства след една трол атака и да постигна нещо, което в България още не се е случвало. Да говорим за новата звезда в парламента, показвайки и тъмната и светлата й страна. И във всичките си действия да се ръководя от интересите на народа. Заклех се. Поздравления. А накрая, оставайки вие да изберете дали това са истински спасители и борци срещу мафията. Или... Такова нещо няма. Погледнете и в интернет и ще видите този феномен. Или сляпо фенски видеа, или 100% хейт и нищо по средата. Ние преговори не искаме. Ние искаме ангажимент, който сме поели пред хората, ангажимента да бъде изпълнен. Или искаме свобода за българския народ. Така че нашите свещеници, отец Никифор и отец Георги, ще ни осветят, ще ни благословят и каквото Сабе покаже от тук нататък. За целта използвам и развивам модела си от преди 3 години в клипа с тогавашния нов герой Киро. Човек, който е завършил Харвард в Харвард и след Харвард имаме в Харвард и казвам: вау! Като в едната точка съм негов адвокат, а в другата безскрупулен прокурор. По този начин противопоставяйки двете му страни. Днес ще направим същото, но ще назобим тази стратегия с доволно количество на цепин. Като към това добавим хора, които с лицето си да кажат: бата Ивелин ми промени живота за добро. Бедността е болест и ние я лекуваме. Потърсете консултант на Together и той ще ви покаже правилния път. Но и други, чиято бедност така е излекувал, че е оставил цели семейства заробени с дългове към банки, за да му инвестират в бизнесите. История след история след история. Няма да се предадем и няма да излъжем вашето доверие. Полковника е гарант за всичко това. С него заедно или в гроба, или в затвора, казваме, че той може да играе в затвора. Ти и твоето семейство сте измамени от Ивелин Михайлов и неговите хора. Точно така. Измамени сте с много сериозна сума. 6 цифрена сума. 6 цифрена сума. Да. И това нещо всичко го има в документите пред теб. Всичко е тук. Но чакай малко, Цанов. Защо коментарите са спрени? С това искам да благодаря на бата Иво за тролската атака с фалшиви профили. И що па да е тролска атака, не заслужен хейт? О, това беше лесно. Първо, хванах ги да се оговарят в групите си с зле скрит код за активиране. Не гледайте коментарите в последния клип на Цанов. О, колко оригинално сте го написали. Второ, самият Ивелин прави лайфове, за да им подсиля и подкрепи атаката на живо. Близки хора ми казаха: гледай коментарите под едно видео, няма да казвам къде и какво. И това, което видях, което ми напълни душата, бомба сте огън. Браво. Троловете могат да влияят само на един от измерителите за успех в YouTube. Броят коментари. Но пък какво казват всички други статистики за клипът обиждан, псуван и хулен от над 6000 коментари? Ами, то е най-гледаният от последните 10. Най-одобряваният от последния 10 с над 21 000 лайка за 5 дни. Без дори да съм призовавал за това. В същото време никога не съм имал толкова коментари дори на клипове далеч по-гледани от този. И с много по-национално значение от някакъв си бизнесмен. Историята на Дебора е 3 пъти по-гледана и вдигнала на крак цяла България. Но с почти 3 пъти по-малко коментари. Историята на Ивайла Бакалова е също толкова гледана, но 10 пъти по-малко коментирана. Възможно ли е да си помислим, че разликата идва именно от коментиращи кухи профили? Обикновено съотношението на реагиращи към пишещи е 10 към 1. 10 реагират, а един пише коментар. Погледнете във всички социални мрежи. Facebook, Instagram, дори YouTube. Съотношението е такова. Тоест, щом имам 6500 хейта, би трябвало дадените палци надолу да са поне 5 пъти повече. Поне 30 000. Даде! Ама проблемът за бата Иво е, че като създадеш 1000 фейк акаунта, те могат и 10 000 коментара да напишат. Но не могат да дадат 10 000 индивидуални
нормални палци надолу. И оттам обяснението как много коментарски хейт, но много по-малко палци надолу. Освен това, от тези 8000 коментара има поне 2000, които в рамките на 24 часа казват: отписвам се от този канал. Но от чудо! Отварям броя на абонатите си в YouTube Studio и те в същия ден вместо да са минус 2000 са на плюс 500 човека само за 24 часа. Рекордни темпове на растеж за последния месец. Благодаря ти, бате Иво. Тоест, нашия човек е забравил да каже на кухите профили първо да се абонират, преди да си махнат абонамента, така че да ми излезе в статистиката. Сега разбирате ли защо съм оставил коментарите включени на предишния клип, независимо от хилядите псовни? Защото знаех, че ще се изкуши да организира тролската атака по начин, който мога лесно да докажа. И след като ги хванах във Фейсбук, се преместиха в Телеграм, защото е анонимно. И там сами си пишеха в групите. Цялата работа е, че естеството на работата на Цанов изисква да бъде безпартиен, следователно обективен. Тази вълна от коментари към него в деня за размисъл беше глупава и хората под видеото се държаха като възрожденците. Според мен Ивелин прави грешни ходове и на Марков му се налага да ги замазва. Хубаво, но с тия разговори на какво изглеждаме? Утре пускат 2 снимки какво се пише тука и пореден пирон в ковчега. Изобщо не си помагаме на себе си. Затова ни наричат секта. А същата атака със същите резултати е организирал дори на колега, на който е гостувал, защото не харесал въпросите, които му задава. Но това той ще си разкаже. Но бате Иво не е открил топлата вода. Именно заради трол ферми дори големи корпорации си спират коментари. Особено когато започват президентските дебати, което е тъпо. Спирайки коментарите, спирам и нормалните хора, не само оценяващи труда и съдържанието, а и тези с градивна критика, без да бъдат тролове по никакъв начин. Критика именно благодарение на която каналът е там, където е. Но с Божията помощ ще мине и тази буря. Така че парадоксално този клип започва с хваляне на точно този организирал атаката. Защото за да бъда обективен, трябва първо да призная постигнатото, за да мога после да ви попитам. Вярвате ли на Ивелин Михайлов? Вярвате ли на величие? От този момент, в тази точка не гледайте на мен като Цанов. Аз съм платен трол с цел да защитава и промотира величие. Ето как. Искате ли да видите хората, които най-добре доказват, че величие не е проект и че е неудобен за тези в парламент? Ето ви ги живите доказателства. Това са този и всички като тях, социолозите. Тези, които много добре знаем, а колко взимат, за да ти вдигнат процентчетата в класациите. И колко близки са с партийните шефчета. Познайте как те отчетоха 100 000 избирателя на величие. Никак! Всички агенции просто се правеха, че ги няма, докато надуват процентчетата на други изкуствени проекти. Тренд, Alpha Research, Market Links. Всички им даваха 0.0%. Не видяха пълните зали, нито стикерите из целия Фейсбук. Напротив, видяха ги. Просто не искаха да ви ги покажат, за да не отидете и да гласувате, казвайки си, че така или иначе няма смисъл. И докато някои си изкараха кампанията във Фейсбук, те обиколиха над 50 града за 2 месеца, плюс 3 гостувания извън България. Пълни зали. Смазваща програма директно при хората всеки ден по 3 часа на живо. По стария начин и на място. Нищо, че ги наричат YouTube партия. Без нито един дразнещ билборд, без нито едно гостуване в национална телевизия и без нито една платена реклама. Партия, идваща отдолу, от народа.
И когато бомбата беше факт, че влизат в парламент. Как от интернет можеш да влезеш в парламента? Пример, най-новият играч на политическата сцена у нас, партия Величие. И влиза седма политическа сила, говоря за Величие. И се чудиха каква мръсотия да им измислят. Изкочиха с най-налудничавите неща, като... Чувате ли? Ще превземат държавата с паравоенна организация. МВР проверява групи около исторически парк за струпване на оръжия и за икономически престъпления, доколкото чета. Говори се за български юнак, военизирано ваше крило. А друго не можахте ли да измислите, освен че ще влязат с Airsoft оръжията си, които представяте за истински и с които ще превземат властта в България? Ето по тази медийна паника ще разберете, че са истински. А това, знаете ли за какво е пример? За донос. Шпионаж в полза на Русия от Николай Марков. А знаете ли какво представлява сигнала за шпионажа, за който пишат доноси до ДАНС? За тролвана и самоирония във Фейсбук пост. Изпращаме информация по засекретен канал директно в Москва за сведения и разпореждане. Чудят се какво да измучат от пръстите си. Знаете ли за какво ги е най-яд? Че Ивелин е човек, който може да създаде от празно поле в забравено от Бога село истински рай. Тук в България. Но те се правят, че го няма. Ами вижте критиците на Ивелин. Колко от тях са построили и една къщичка за птиченца? Къде е Тодор Кирков? Къщичка за птиченца правил ли си някога в живота си ти? А? Питам те. Не. Като не си построил, бе. С какви очи критикуваш човек, създал това в период, който всеки правил ремонт на банята си, знае, че не може да намери хора. Няма майстори и няма работници. А камо ли да пресъздадеш сгради на такова ниво от камък, дърво и мрамор, а не от стиропор, например, като в центъра на Скопие. И ги е много яд, че в този проект държавна пара не, еврофондове не, и оттам джендър пропаганда не. Добре. Дава ви възможност да си правят мемета тези. Всичко със собствени средства, което доказва, че България може сама и без да е зависима от външни фактори. Е, това най-ги дразни. Помолих хора да се свържат с мен със свидетелства за Ивелин и го направиха. Здравейте, господин Цанов. Аз се казвам Михаил Милков. Казвам се Борис Бачев. Аз съм инвеститор в исторически парк, човек, който си е закупил имот в село Неофитрилски. От 2017 година до днешна дата работата ми с Ивелин и цялата организация около него, мога да кажа, че аз единствено съм печелил, тъй като съм направил доста инвестиции в исторически парк и в цялата община, която е Ветрино, тъй като там се създава много голяма екосистема от много различни бизнеси, не само исторически парк. Някои от инвестициите ми печеля от повишаването на тяхната капитализация, от други печеля и месечни приходи. Искам да кажа на всички тези журналисти в кавички, разбира се, които обясняват, че аз съм бълък, олигофрен, измамен и едва ли не се грижат за моите потребности, за моите пари. Искам да ви кажа, че вие сте абсолютни лъжци и измамници. Защото вие, инсинуирайки и клеветейки проекта и всичко, което се строи там, вие наранявате най-много мен и моите интереси. Аз лично не съм срещал някой, който под някаква форма да каже аз съм излъган или аз се притеснявам за инвестициите си. Тогава веднага се появи Николай Марков и такива други и той започна да дърпа от тях с абсолютни популизми и глупости, които говорят. Значи там искам да кажа, че най-ниско интелигентният вод е за тези хора. Защо обиждаш хората? Не ги обиждам, просто им казвам. И когато вече нямаха с какво да ги обидят повече, просто ги нарекоха тъпи. Независимо, че дори купените социолози признаха, че това са най-интелигентните хора в България.
Само ги погледнете и кажете, това глупави хора ли са? Тук ми се отразява добре, точно защото си имаме хора, които са подобни на нас. Тук дойдох заради средата. Тук се запознах с моя мъж, моя съпруг. Тук се запознаваме, тук се залюбваме, тук правим дете. Аз виждам потенциал в това нещо и съм решил да се включа с някаква сума в исторически парк. Проектът не разпределя печалби. И когато отидеш и видиш как живеят тези хора и как си гледат децата, след което сравниш какво се случва в София, например, кой е нормалният? Има ли материал? 7 дена не съм легал. Пак ще се надругираме. Вие, вашите деца, в коя от двете среди искате да израснат? Място с 0 наркотици вътре и абсолютно нулева престъпност. Точно така, нулева. А Ивелин и полковника са от малкото политици, които не само говорят за демография, но и дават личен пример. И двамата имат по 4 деца. Деца красиви, възпитани, спретнати. Деца, говорещи по 2 езика свободно преди 10-та си година. Възпитани от родителите, които като отидат на шипка, хората ги обичат. Господин Марков, да попитам този човек до вас. Да се снимам с господин Марков, така ще му стисна. То е ясно. Много хора отричат тази дума робство, но истината е, че българи, български деца, български жени и мъже са се продавали на робския пазар в Истанбул. А това е робство, когато се продават хора. А не като Бойко, Киро и другите, които си пращат свои лакеи, защото знаят, че ако лично отидат, се случва това. Оставка! Оставка! Защо са се били нашите предци? Защо са дали живота опълченците на шипка? Да, ето ти истинската социология. Там горе. На председателя на Народното събрание, господин Росен Желязков. Това е, уважаема госпожо кмет, ваши високи преосвещенства. Но време беше да сменя тогата и да се въобразя на негово величество прокурора. И мисля, че срещу себе си имах ловък измами. Ето защо. Като прокурор съм длъжен да ползвам обращението, което самите обвиняеми искат. Колкото и куко да е. Имаме мощна световна сила от мотивирани войници на светлината. Враговете на свободната република ще ни наричат ваши величества. То няма такава партия. То няма структури. Нямаме структури в страната. Никъде не е имало структури. А в Телеграм канала си само заглавил себе си царя. Даже в групите му викали Хан Ивелин. В смисъл има в групите такава... го наричат и цар Ивелин, така че това е отделна тема. Да видим как негово величество царя откъде е тръгнал преди да спаси България? От развеждане на проститутки, разбира се. Търсейки какво да правя, в боксовата зала дойде даже един човек, който ми каза, виждам те, ти си смело момче, искаш ли така да си шофьор на едни момичета? Шофьор на проститутки. И аз казвам, как ми се кара, Алфа 33 беше, хем така колата по кола, аз нямах такава кола с такава мощ, хем той ми даваше 1200 лева заплата. Тогава, примерно, хората вземаха 200 лева заплата. И аз казвам, това е добре, но как беше в моите представи? В моите представи беше отивам, вземам ги, закарвам ги някъде и толкова, нямам нищо. Обаче той се оказа, че трябва да стоя в един офис. Трябва да ходя с тези момичета някъде. В един момент те казват, аз не искам да ходя при този, обажда се някакъв клиент. И аз се обаждам и казвам, какво да правя? Тя не иска да ходи, той казвам, някой път трябва да удариш един шамар камък. Не знаем дали нашия човек е удрил шамари на проститутки, но скоро замества това препитание с по-престижно. Работа с автоджамбази и крадени телефони. Продавах мобилни телефони, като намерих едно турче, внасяхме ги от Турция и също хора, които ходиха в Германия, автоджамбази, вземаха оттам телефони, продаваха ми ги на мен, пък аз бях вече дистрибутор към крайни клиенти.
Като се е случвало тогава на ден да продам до 160 телефона, от които съм имал по 100 марки на телефон печалба. И въпреки всичко, не съм завъртял пари. После за кратко минаваме през пиратски компакт дискове. Каза, искаш ли да отидеш на Златни пясъци, ще свържа с един човек да продаваш компакт дискове. Нелегални компакт дискове, като 2000-та година в България не са нелегални. Но оставете тези шмекери. Откъде са истински дебелите пари, с които започва да строи? По негови собствени думи, спестени от продаване на застраховчици. На вас оставям да прецените колко достоверно звучи това. Аз първо да отговоря откъде са ми парите. Първия си милион съм го направил като животозастрахователен агент. Най-добрия в Европа съм, да. Печелих по 40 000 лева на месец, това е 2007, а харчих 3. Като към тях добавяме и спестени пари от жена му, която като фризьорка в провинцията още 2000-та година прави 6000 лева и харчи 1000. И така спестяват. Жена ми имаше фризьорски салон от 2003 година до 2010, докато не се роди първото ни дете. Тя изкарваше 6000 лева на месец, а харчеше 1000. Всички останали 5000 лева ние сме ги инвестирали. Или тя винаги е била много пестелива. Не ходим на почивки, няма някакви допълнителни привилегии, не е ходила на скъпи почивки или скъпи дрехи. И така с спестените пари от застраховки и подстригване инвестират в селото. Печалбите се реинвестират и така стигаме до крайният резултат, че с днешна дата на негово име в имотния регистър има 24 пълни страници с имоти, а плюс участие в десетки фирми. Вау, какъв успех! А жена му, макар и сама декларираща, че работи за 1000 лева на месец, има 60 официални имота на нейно име. Към датата на запис, може би вече са повече. Това е? Честито! Каква зашеметяваща история на успеха. Но чакай малко! Имам въпроси. Да видим бизнес плана. Какво обещава още 2017 на хората Михайлов срещу паричките им за негови акции? Да видим обещанията. В продажба се намират 350 000 броя акции. Минималното влизане е с покупка на 200 броя за цена 28 000 лева, която само за една година ще се вдигне на 42 000 лева. Разбирай, бързай да купуваш докато е ефтино. Предварителните данни сочат, че очакваната печалба от 200 броя акции след петата оперативна година ще е 4900 годишен дивиденд. Но най-доброто е, че същите тези данни им сочат как тези 28 000 първоначално инвестирани през 2017, 2022 вече ще са на стойност 70 000. Може би дори 98 000. Тоест, без да си мърдаш пръста, парите ти ще са по 4. И то без да броим дивиденд. Но колко хора според изчисленията на Михайлов ще ходят всяка година в парка, който се намира в това селце на няколко стотин километра от София? При примерен поток от 1 милион туриста, които да харчат между 2 и 3 хиляди евро, имаме възможност да постигнем 2-3 милиарда евро годишен приход. Еха! Какви обещания само! В България никога не е съществувал обект, който да изкарва и 1/3 от тези обещания. Но точно в неговото село хората ще харчат по 3000 евро на човек. И най-хубавото е, че прогнозните данни за посещаемост се основават на консервативен подход. И наистина, милион е малко. Очакваме 2,5 милиона туриста годишно да ни дойдат в селото. Колко хора могат да минат на ден през? Какъв е капацитета? Капацитета, който сме направили на парка в този момент е около 2,5 милиона човека на година. На година? Така че, да. Това какво прави на ден? Да кажем по 10 000 човека на ден. Еха! Половин България да ходи всяка година там. Какви сметки само. Ето как значи ще излекува бедността на акционерите. Вероятно сами разбирате, че това е продажба на фантазия. Пълна манипулация за балъци. А 7 години след тези обещания не само парка, а всички фирми свързани с него отчитат огромни загуби в годишните си доклади. Фирма след фирма след фирма. А паркът не е и на 1/10 от обещания минимум 1 милион туриста годишно. Камо ли да харчат по 3000 евро на човек. Виждаме го и в рекламираното в национален ефир събитие Ново начало. А дори и то с цялата си реклама от очакваните 100 000 посетителя. Заповядайте в исторически парк на фестивала Ново начало. Нека се съберем 100 000 човека. Дори да приемем неговата завишена бройка за посетителите,
пак са 10 пъти по-малко. И следва не дивиденд, а запор от НАП за неплатени данъци. Общата история е, че парите се раздават на ръка. Кеш. Ако нямаш, няма проблем. Ще ти помогнем да изтеглиш потребителски кредит от банка. И то не е един, няколко. Кредити, които после пак да ни дадеш на ръка. Има други хора, които са подписали. Те също като мен са се чувствали, не, даже аз по-излъгана се чувствах, защото аз дори не знаех кои са Тогедър и какво исторически парк. А пък те са смятали, че инвестират в исторически парк, пък после са се усетили, че всъщност му дават личен заем. Той ми показва на телефон и ме покани да се срещна с Ивелин, да ми разкаже за къщите, защо. Той явно реши, че аз съм наистина много голям бълък и ми каза, сега ще ти кажа как се правят тия къщи и ти взимаш заем от банка, защото нали, се знае, че в IT ние имаме големи заплати, ни дават заеми, банките са благосклонни към нас и започвам да смятам. Ти инвестираш парите, заедно с него сме собственици на къщата. И нали, там някакви сметки, като инвестирам и после кога ще се построи и кога и какво ще се случи. И накрая всъщност кри лището, защото като смяташе се оказа, че аз плащайки заема, ще взема може би 20 лева на месец ще ми е печалбата. Но как така в техните собствени отчети всичките му фирми са на загуба от деня на тяхното създаване? Печалба няма и никога не е имало. А в същото време продължава да се строи и парка да работи. В исторически парк всяка дейност е на различна фирма. Транспорт, охрана, храна, самият парк, строителството. Всяка от тези фирми е и винаги е била на загуба. Как става това? Или наливаш от нещо странично още и още и още в губещи бизнеси. Или чрез подставени лица, може би переш парички. Като това момиченце от обръча му набор 00, което не щеш ли се оказва собственик на дружества и на имот. Като къща 124 квадрата и на няколко имота от понад декар всеки. А като собствената му жена, с която се развеждат формално. Независимо, че са си още заедно. Ако примерно имам сексуални контакти с жени, това е прекрасно да имам 365 жени различни за 365 дни, защото в България има липса на мъже и по някакъв начин трябва да помагам. Няма накъде, не мога повече, в твоите ръце били са всички. Да, и също така прозвуча отвратително, примерно. Вася Михайлова сама декларира приходи от 1000 лева на месец, които обаче успява да си купи 60 имота. Еха! А дали пък не е класическа схема? Взимаш мръсни пари, създаваш 2 дружества и слагаш подставени лица, които да си въртят фактури за дейности, докато едно от двете не обяви фалит. А дали не точно заради това Комисията по финансов надзор казва на прокурорите: тук има схема. Което би обяснило защо това е единственото село с отворен банков клон в него. И то с банката на близката до Бойко Петя Славова, за да могат ударно и на място да си теглят пари. Както и защо има 10 общи фирми с жената на скандалния пазарджишки кмет, чиято заплата от 2000 лева няма как да му обясни палатите. Това е къщата, новия имот, построен преди само няколко месеца на кмета на Пазарджик, господин Тодор Попов. 2 мандата кмет. Искам отново да подчертая, че смятам, че не е приемливо човек да воайорства, да гледа на хората в имотите, но само в случаи, когато тези имоти и това благосъстояние, което виждаме тук, не е придобито от човек на публична длъжност, който не е декларирал никакви доходи допълнителни, освен своята заплата. Ето виж, тук има една рекичка, която е така изкуствена. Това е основната къща. Тук е фитнес това нещо. Да, това е основната 420 квадрата разгърната площ е къщата. Така нормално еднофамилна къща, както самия господин Попов каза. Тук са розовите домати.